БНТ подписа договор за обмен на програми и сътрудничество с единствената българска телевизия в Цариброд. Обучението на кадри и осъществяването на съвместни проекти са само част от бъдещите планове на двете телевизии. Исторически момент за медията нарече днешния ден директора на радио и телевизия Цариброд Мирослав Нацков. Според генералния директор на БНТ Вяра Анкова, това е още една възможност на обществената медия да достигне до сънародниците ни в Сърбия. За БНТ е не само чест този договор, но част и от изпълнението на нейната мисия, защото за мен основна част от задълженията на една обществена телевизия е да може да поддържа културата, духовността във всичките български общности, които имаме за БНТ. И смятам, че Българската национална телевизия през годините е изпълнявала съвестно това си задължение. Най-ценното е това, че зрителите и изобщо българите, които живеят в Цариброд, мисля, че с години мечтаят за едно такова сътрудничество и в този смисъл съм много радостен, че и качеството на българския ще бъде много по-добро и през нашата мрежа зрителите из цяла Сърбия ще имат възможност да следят и предавания от вашата продукция, която е една от най-добрите в Европа.